Дальше. Экоди на Алексей Стоячка. Алексей Игорь Стоячка только. Мы нашли яблочко. Балку тяжи не туда. Игорь Стоячка. Почти готово, так. Почти готово. Малко детайли и да се слага спалничката и готов си. Виж вратичката ти, боята. Таван ти. Ако станеш от тези, значи спипва. Не, опервазия, като това земя. Но тя е детайля, бу детайля си. Е, вижте снимките и къде са татка. Сега така настаха ли? Обича. Виж, али си къде си? И Александър. А че на Александър стената? Е, къде е Александър трета стената? Е, къде е Божур, че ти го сложих вече? Всичко окей. Преди ти че сложи майка. Е, къде е? Не цапино, не цапино. Е, къде е, къде е цапино някакъв? Вижте лампичката. Минаш ли мяш шукар, бе? Боби, ти можеш ли ми? Шукар. Е, къде е Александър? Ще са къде си, виж лампичката ти. И тази работа. Е, къде си, къде си? И как се чели на боя, се връзва с бялото. С абажурите. Много добре са. Терикота. Терикота. Ето да става за шефа. И абажурите всичко се вързва. Ами всичко си... Как се ти приятно? Не чисто бяло хаца. Ами не, сърци в колочко. Ага, обаче приятно се ти. Е, къде стълби ти? Направи ги аз тази, то всички ти получи как ги сложих накрая. Майстри, майстри, тук остана да слага. Ама ще ги сложа. Като съм върнем вече, заедно ще ги слагаме. Е, вижте се. Е, тук ви ще сложих почките. Да, зори. Че кой е чада, кой е чада. Иди, вижте стълбите на пех. Иди, хоро прави, да. Да, зори, няма да бърса. Вижте ли стълбите? Да, се дай ми какво журите. А, на майка е стаята, чай да ви покажа. Е, вижте Оскарите снимките ви. А Иван Манас на снимки, скайкал ме. Ба мина ще снимява, аз не мога да снимам. Трябва някой дед да снимам. Вижте тук снимката на болницата. Да може да сработим внимателно. Ето сте болницата. Има работа, дето трябва да се... Ето как колонката. Сложи гърниска. Една седмица малко. Тук 15 дни имаш да пипаш внимателно кухненското скала. Минаш се, наш кран. Ето как се качваш. Ето как гледаш очи. Алексей, Александър. Бъди, как се имаш? Добре, иначе. Бучка се. Бучка те е. Какво е това? И сега правата на този.